3 with me плюс storytime, който означава да ви разкажа история, докато се обратя с мен. Видите, че си направя цяла армията с ръце, просто нямам памук, нямаме такива кръгчета, как се казва. И затова с ръце. Като старото време. Тогава не са имали даже цяла армия. Един ден тата ми заведе на село. Той не е село, той е град. Но ми каза да слушам папа. И аз викам да. Какво да кажа друго? Не. Но не си спазих на думата със сигурност. Защо? Защото реших, че си хвърлям джапанката нагоре. Не знам защо беше ми скачно с приятелката ми. И бум, идея. Хвърляхме си джапанките и може да отидем на къщата на съседа и на приятелката ми, която не живее там, баба и живее там. След това там отиде и ние с една голяма пръчка го махнахме. Но не само това. На приятелката ми джапанката и падна до оградата на едно мазурно куче, което е питбул и лае постоянно. Трябваше да го взимаме, що ни залая. Моето падна на жарницата, която е изоставена. И на другия ден тате се върна. Не бях казала на баба ми, защото ме беше страх, че тя ще ми скара. И тате не е много, в смисъл много ще ми се кара, обаче трябваше да му кажа, за да си взема джапанката на нея, която струва доста. Така стана този проблем и тате се качваше отгоре на книжарницата на покрива, която е сигурно 4 метра, а него го е страх от високото. Взема, беше на път на счупване тази къща, защото е много трудна. Има и дъпка на покрива също да прибавя, но си върнах джапанката. Беше ма интересно за вас. Не знам, пишете в коментарите. Обичам ви и бай от мен. И специални поздрави за Борго от нашия клас, защото хай скутарачета, бай скутарачета!